Вече в Upwork можем да си плащаме, за да се представяме на по-горни позиции в платформата. В това видео ще разгледаме как да използваме тази функция и ще си поговорим заслужава ли се изобщо. Приятно гледане! За тези от вас, които за първи път попадат в нашия канал, аз се казвам Станислав Славев и съм основател на AsumFree. Първото място в България, което развива фрилансъри. Ако ти се интересуваш от темата как да си по-добър фрилансър, задължително последвай канала ни. Без да губим повече време, нека се насочим към моя десктоп. Намираме се в началната страница на Upwork и новата функция към момента се намира под таба Promote Your Profile. Тук отдолу можем да видим баджа на най-новата функция, а именно Boost Your Profile, която гласи Now you can use Connects to bid for a top slot in search results, so clients see your profile first. С други думи, в момента можем да бидваме конекти, за да се позиционираме на по-горни позиции в търсачките на клиентите. Имайте предвид, че това е различно от бустване на пропозали. Upwork, знаете, ни дава възможност да бустваме наши предложения в самата обява, така че да се покажат на по-горни позиции в самата обява. За да ви покажа разликата по-нагледно, аз съм се изхитрил и си отворих на един страничен прозорец моят клиентски профил. В момента се намирам в моят клиентски профил. Написал съм в търсенето, че търся графичен дизайнер в секция таланти и съответно това е търсачката, в която Upwork иска да ни промотира. Към момента аз не виждам никакъв бадж, който казва, че някой от тези профили е промотиран или спонсориран. Имаме само Availability badge, нормалните Top Rated значки, но никъде не виждаме спонсорирана позиция. Връщайки се обратно, нека да разгледаме какви са опциите ни в самата функция. Към момента аз съм я включил тази функция и в кавички буствам моят профил. Но сега ще спра моят буст, за да ви покажа как да го настроите от начало. Както виждате, вече в момента тук пише Off на Boost Your Profile и сега ще го направим On обратно. Първото нещо, което ни пита е в коя категория всъщност искаме да бустваме нашият профил. В моят случай това е видео едитинг. Сега, тук имаме нещо интересно. Имаме бит на клик. Тук хората, които се занимават с платена реклама, им е станало лошо, като са видели бит пър клик. BPC метрика, нещо съвсем нечувано, но все пак това е най-новата промяна от Upwork и трябва да я уважаваме. Бюджета, който настройваме, всъщност е на клик. Тоест, ние бидваме колко конекти ще дадем за един клик от клиент. В случай може да напишем и 40 конекта на клик, но да поставим лимит така, че Upwork да не ни вземе повече от лимита, който сме поставили, следователно да не ни изчезнат всички конекти, просто защото 5 клиенти са ни отворили профила. Според мен 40 конекта са изключително много, но не съм сигурен и кое е правилното число. Честно казано, тук трябва да се тества. Това е нова функция, не знам как се още работи в платформата. От други функции на Upwork, като Availability Badge, честно казано не съм видял някакъв огромен резултат или промяна на посещаемостта на профилът ми. Надявам се с тази промяна Upwork наистина ни дадат практическа възможност ние да се показваме пред повече хора. Нека да кажем, че бидваме 4 конекта на клик. Лимитът, който ще сложа е 12 конекта, като имаме предвид, че това е за деня. Тоест, тук имаме daily бюджет, който може да го ограничим. Тоест, ако сложа 4 конекта на клик и имам лимит от 12 конекта на ден, това означава, че максимално 3 човека ще могат да кликнат на профила ми чрез тази спонсорирана функция. Като мога да го променя и на Total, което ще рече, че това всъщност няма да е дневният лимит, ами ще е максималният такъв, който всъщност може да бъде изхарчен. В този случай повече от 3 клиента могат да кликнат на профилът ми за денят, но съответно мога да увелича лимита тук, например, 50 конекта. Тоест максимално 50 конекта Upwork да изхарчи за мен, за да може някой да клика върху профила ми, като биде 3 клика на профил. И тук веднага виждаме сметката, която излиза, че ще получим примерно 12 клика на нашия профил и разбира се, ако променим някои от променливите, т.е. примерно бидваме 2 конекта на клик, то ще се удвоят и възможните посещения на нашия профил. Сега ще пробвам с 3 конекта на клик и ще сложа един лимит от 60 конекта. Кликаме Boost Now и виждаме, че нашият профил е boosted
Check back in a day to see how your boost is performing and if you're getting more clicks. Ами, ще видим на утрешния ден. А вие какво мислите? Бихте ли използвали функцията и съответно, ако имате някакъв успех с нея, ще се радвам да разбера. Убеден съм, че и другите в нашата аудитория също биха се интересували. За целта може да споделите мнението си в коментарите дали ще използвате тази функция и дали е пожелала някакъв успех за вас. А знаеш ли, че аз съм в Има и Discord канал? Очакваме те там. А сега е момента да харесаш това видео, ако ти е било полезно, и да го споделиш с някой, на който знаеш, че ще им е интересно. До следващото видео. До скоро!